Сега е момента да ти вземат апартамента. Сега е момента Да ти вземат апартамента. Палмите го обявяват и апартаменти дават. Баунсбет ти правилата прочети. Баунсбет ти правилата прочети. Сега е момента за апартамента. Сега е момента да ти вземат апартамента. Раз, два, три, апартамента дай си ти. 4, 5, 6, бездомен си от днес. Сега е момента Да ти вземат апартамента. Сега е момента Да ти вземат апартамента. апартаменти, много награди и още безброй изненади. Раз, два, три, апартамента дай си ти. 4, 5, 6, бездомен си от днес. Сега е момента за апартамента. Сега е момента за апартамента. Сега е момента да ти вземат апартамента. Сега е момента да ти вземат апартамента. 2021 започва с 2021 взети апартамента от Казанбет. Заложи своя сега.